год, не два, а миллиарды лет. Я так устала, плоть моя покрыта рубцами ран, живого места нет. Терзает сталь мое земное тело, и яды травят воды чистых рек. Все то, что я имела и имею, своим добром считает человек. Зачем друг друга люди так боятся, что позабыли о своей земле? Ведь я могу погибнуть и остаться обугленной песчинкой в дымной мгле. Не потому ли, загорая измщением, я против сил бездумных восстаю и, сотрясая дверь земли трясением, на все обиды свой ответ даю? И не случайно грозные вулканы выплескивают славой боль земли. Очнитесь, люди, призовите страны, меня от гибели спасти. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Добър ден, скъпи приятели, скъпи сънародници! Сегодня по случаю 135-й годовщины знаменательного сражения на Шипке, в честь Дня бессарабских болгар, мы говорим вам добро пожаловать на праздник памяти и благоговейного преклонения пред подвигом всех павших на поле брани за свободу Болгарии. В историята на почти всяка война има един критичен момент. Едно сражение, което предопределя изхода й. За освободителната война този преломен момент е свързан именно с Шипченската епопея. Моментът, който предопределя историята на България и на целия Балкански полуостров и който заслужава нужното внимание и почит в национален план. 1877 година. Шипченска епопея. Тя ще свети винаги ярко в новата ни история. Ще предизвиква всенародна почит и преклонение. Ще държи будно националното ни самосъзнание. Година на самоотвержена битка и победа. Митинг, посвященный открытию памятника болгарским ополченцам и всем погибшим участникам в русско-турецкой войне 1877-1878 годов объявляется открытым.
Скъпи сънародници, днес в тържествена обстановка ще бъде открит паметник на героите на българското опълчение от Бесарабия. Для открытия памятника приглашаются господин Антон Кисе, президент на Ассоциацията на българите в Украина, депутат в Одесския областен съвет, кандидат за народен депутат във Верховната Рада на Украина. Господин Красимир Минчев, извънреден и пълномощен посланник на Република България в Украина. Дорогие жители города, уважаемые гости, вряд ли Болград помнит более значимое событие, которое происходит сегодня на наших глазах. Событие историческое, событие грандиозное. Это день, когда наконец-то увековечена память всех болгаров, которые принимали участие в русско-освободительной войне. Этот памятник – дань болгарам живым, которые живут сегодня и которые благодаря этому монументу могут почувствовать себя частичкой нашей Родины, нашей Болгарии. Дорогие болградцы, огромные слова благодарности хочу передать автору идеи этого монумента Антону Ивановичу Кисе, президенту Ассоциации болгар Украины, который не только придумал его, он выстрадал его, он добился того, чтобы памятник стоял именно в Болграде, в неофициальной столице бессарабских болгар. И мы действительно заслуживаем того, чтобы памятник был на территории города, украшал наш город и всегда был доказательством того, что дружба между Болградом, между Украиной и Болгарией была и будет вечной. Сегодня Антон Иванович дарит этот памятник нам, горожанам, памятник, который был построен на средства, и личные средства Антона Ивановича, и средства спонсоров, их очень много, и вам сегодня об этом скажут. Но кто бы ни строил его, кто бы ни вкладывал в него деньги, этот памятник останется нам, нашим детям, нашим внукам. И пусть он всегда будет напоминанием того, что болгары, бессарабские болгары, никогда не оставались вне Болгарии, что бессарабские болгары всегда чувствовали себя частичкой Болгарии и по первому зову уходили туда, откуда трудно было вернуться. Низкий поклон от всех жителей города, Антон Иванович, вам за то, что вы подарили городу это замечательное монументальное сооружение. С праздником вас! И хоть это немножко траурная память, но для Болграда это все-таки праздник, потому что мы увидели, как человек, который один раз сказал, что сделает, сделал. Свидетелями этого исторического факта сегодня мы являемся. С праздником вас! Скъпи българи, уважаеми гости, изпитвам невероятно вълнение. Не си спомням, тогава не съм се вълнувал така. И единствената дума, която ми идва на ум, е благодарност. Благодарност към всички вас, които имате макар и малък принос, и най-малкият принос за това велико дело. Благодарност към Асоциацията на българите в Украина и към нейния ръководител Антон Иванович Кисе.
към скъпия мой приятел Антон. Благодаря за този изключителен подарък, който вие направихте на българите в Украйна. Благодарност към всички спонсори, които с повече или по-малко средства или с труда си са спомогнали за построяването на този величествен паметник. Благодарност към тези, за които ние сме построили този паметник, към тези наши българи, които в годините на войната срещу турското робство и освобождението на България са оставили създадения тук дом, създаденото семейство, деца и са тръгнали, нарамили пушка да се бият с турските пробители за освобождението на майка България. Благодарност към техните потомци за това, че те не са забравили подвига на своите деди и са имали дързостта да направят този величествен паметник. Нямам повече думи, аз няма да кажа повече свои слова, но бих искал да ви кажа, че имам честта и поръчението от президента на Република България да зачета поздравителен адрес към организаторите и участниците на това мероприятие. Адрес от президента на Република България Росен Плевнелиев. Уважаеми сънародници, уважаеми приятели от Украйна, за мен е чест да ви поздравя с откриването на мемориала на българските опълченци, участници в руско-турската освободителна война от 1877-78 година. Тази година се навършват 135 години от основаването на българското опълчение и 135 години от героичните боеве на връх Шипка. Създаденото като интендантска част към руската армия, българското опълчение показва за кратко време огромно желание за участие в бойните действия, изключителна издържливост и кураж при преминаване на Дунава и Стара планина и нечувана смелост при отбраната на Стара Загора. Това е достатъчно основание на опълченците да се повери най-важната за изхода на войната битка, тази за защитата на Шипшканския проход. И там, под падащите лъчи на августовото слънце, пред погледа на майка България, чакаща освобождението си от 5-вековното иго, опълченците ни дават един урок по героизъм и любов към родината, който остана записан в историята ни като Шипченската епопея. На Шипка имаше всичко. И желание за свобода, и готовност за саможертва, и отчаяна съпротива, и защита на всеки камък, на всяка българска педа земя. И изходът от това не можеше да бъде друг, освен победа. Победа в една битка, която не само предизвести, но и реши успешния край на войната. В онези дни на надежда, българското опълчение обедини разпръснатите по чужди места наши сънародници в една кауза – свободата на България. Времето е безсилно да обезличи героизма на дедите ни, които поставиха връх национално-освободителните борби в тежките години на робството. България. Поклон пред героизма. Президент на Република България Росен Плевнелиев. Благодаря много. Това, което ме изпълва тук пред този паметник, наистина е една единствена дума – преклонение. Преклонение пред всичко това, което се е случило преди 135 години. Аз съм родом от столицата на Априлското въстание, от град Панагюрище съм. Внук съм на първия български професор Марин Дринов. И наистина съм много развълнуван за това, че имам честта да съм тук. Това, което направиха вашите деди преди 135 години, тръгнаха там, откъдето се знае, че може човек да не се върне. С една единствена цел – българщината да победи. Да се чувствате наистина българи и ние, и вие да отстояваме интересите на българския дух и българската жизненост. Дума за поздравление се дава на господин Йордан Янев. Първо искам от името на вице-премиера и министър на финансите на Република България, господин Симеон Дянков,
който за съжаление не може да присъства тук на откриването на този великолепен паметник, да предам неговото възхищение, защото той се запозна поне в снимков материал с този великолепен паметник. И както и от името на председателя на Държавната агенция за българите в чужбина, господин Росен Иванов, това е едно събитие, което излиза според мен далеч извън рамките на едно откриване на паметник. Това е паметник символ. Този паметник не е обърнат само към миналото. Да, 135 години от българското опълчение, от величавите битки на Шипка, но на мен ми се струва, че това е паметник, който е обърнат и към бъдещето. Този паметник, идеята за този паметник, свързана с нашето минало, дълбоко съм убеден, че той ще оттеква в годините, десетилетията и столетията напред в бъдещето. И трябва да дадем заслужена благодарност на главния инициатор господин Антон Кисе за изграждането на този паметник, както разбира се на всички наши сънародници, а може би има и хора, които са помали, които не са българи, но ние благодарим и на тях да се изгради този великолепен паметник. Благодаря ви. Господин Кисе, уважаеми господин Минчев, уважаеми господин Михайлов, уважаеми скъпи жители и гости на град Болград. За мен е изключително удоволствие в такъв важен ден да гостувам тук, в това огнище на българския дух Болград. Приветствам всички вас, събрали се днес да отдадем заслужена почет и преклонение пред паметта и героизма на загиналите български опълченци, доброволно сражаващи се в освободителната война 1877-78 година.